Българските митници са институция с дългогодишна история. През 1879 година са създадени с княжески указ, а днес са структура към министъра на финансите. Всяка година агенция Митници осигурява около 42% от данъчните постъпления, като приходи от мита, ДДС при внос и акцизи. В дейността си прилага национално законодателство, както и над 2000 регламента и договорености на Европейския съюз. Работи съвместно с митниците на държавите членки, както и с евроинституциите в две големи направления – митническа и акцизна дейност. Под специален контрол са акцизните стоки – алкохол, тютюневи изделия и енергийните продукти. За производството, складирането и превоза им се издават лицензи и регистрации. Агенция Митници е дигитализирана администрация. В синхрон работят повече от 95 системи и модули, обвързани с висока степен на сигурност, които осигуряват непрекъснат обмен на данни на национално и европейско ниво. Това позволява да се обработят над 99 000 тона товари дневно. Около 50% от тези стоки са внос. Друга основна задача на агенция Митници е осъществяването на контрол, чиято цел е сигурност и безопасност на легалния бизнес, българските и европейските граждани. Извършват се проверки по митническото, валутното и акцизното законодателство, включително с мобилни групи на територията на страната. Агенция Митници разполага и с механизъм за последващ контрол в митническата и акцизната област. Чрез документни проверки и ревизии се установява правилно ли е декларирането и заплащането на вземанията за отминал период. За да изпълнява своите фискални функции и задачите по защита на гражданите и бизнеса, агенция Митници разполага с митнически лаборатории, акредитирани по международен стандарт. Взетите при физически контрол проби се подлагат на изследване, за да се установят дължимите мита и акцизи, както и дали продуктът попада под забрани и ограничения. Агенция Митници има и редица други функции на границите, като поддръжката и развитието на граничните пунктове, както и контрол върху разрешителния режим за превози, тол и винетни такси. Заради ролята в отчитането на вноса, износа и акцизните стоки, агенцията е орган на статистиката. Митниците събират като в калейдоскоп целия спектър на икономически и обществения живот и взаимодействат с много държавни органи. За всичко това са необходими добре подготвени служители. Националният учебен център дава ежегодна възможност за разширяване на професионалната компетентност. Новоназначените митнически инспектори се обучават 5 месеца във всички теоретични и практически области на митническата професия. А от успешното полагане на изпит зависи дали ще останат постоянно на работа. Така агенция Митници разполага с около 3200 мотивирани и подготвени служители. Всички те работят в митнически пунктове и бюра, както и в офиси на вътрешни за Европейския съюз гранични пунктове, разпределени в 5 териториални дирекции – Митници София, Пловдив, Бургас, Варна, Русе. А координацията и методическата помощ се осъществява от Централно митническо управление.